Здравейте отново от нас. Бяхме днеска на паша и вече се прибираме. Малко е студеничко днеска. И след няколко дена почивка, поради дъждовете и лошото време, няма как днеска отново сме навънка. Айде, сърнички! И след малко се прибираме. Хруп, хруп, хруп. Айде малко, бурянче. Не са пити. Бързат да се наваксат, преди да се приберат. Си хапа шипки. Така. Айде, Боби. И на тебе шипки. Така. Искаш ли още? Айде, Боби. Айде, Боби. Бялки няма вече. Няма, чакай. Айде, на тебе ще ти откъсна. Айде. Чакай. Айде. Няма вече. Крутушки няма вече. Айде. Няма вече. Свършиха. Айде. Айде. Много сте лакоми. Айде. Айде, ще се прибираме след малко. И така ще се прибираме след малко. И утре ще почиваме. Ще си бъдат в къщи, защото отново ще е студено и не могат да излязат. А и ще се приготвим за предстоящото посрещане на новата година. Така че и ние ще се починем малко, и те ще се починат. Въпреки че за тях разходката е добре дошла, както се казва. Напълнят коремчетата. Хайде! Тая малката как и се е надул корема, ще се пукне. Какво стана, Майя? Къде е Херта? Херта? Какво стана, Майя? И това е Майя. Едното куче. Другото е някъде сред козите. Скъсаме на две шипки. Да им дадем. Ехей! Айде, бялки! Айде! Искаш ли? Айде, да. Няма вече. Нямам вече нищо. Нямам. Много обича да им давам шипки.
шипки, желъчета. И така. Малко се прибираме и искам да пожелая на всички весело посрещане на новата година. Да сме живи и здрави. Ще се срещнем следващия път, по всяка вероятност, след Нова година. И да се честитиме празника вече. Благодаря ви за гледането. Довиждане и до нови срещи!